стартирах запис. Така че от тук насетне нещата, които ще коментирам и са свързани с използване на някои модификатори, ще бъде насочено към поясняване на нови модификатори, които да ви помогнат, за да моделирате коректно с 3D Max. Фактически аз ще използвам този бокс, бих могъл да се направя и друг, но сега ще си скопирам бокса, ще натисна Shift и ще направя копие. Съответно ще отида отстрани и ето този обект ще го завъртя около ос хикс, като ще избира Rotate. Това го правя с десен бутон и при избора на Rotate ще въртя около ос хикс, някъде около 60 градуса, не си спомням. Да, минус 60 може би. Тук ще изпиша минус 60 в долни край. Ще го преместя и ще се опитам да го настроя по-точно, като ще използвам отново бъбълк Rotate и ще въртя ето така, използвайки този елемент. Така, спомнете се, седалката влизаше в зоната. По принцип бих могъл да използвам много по-точно подравняване. В случая не е необходимо, тъй като ще преминем към следващата стъпка. Това е именно да този бокс да му предадем някаква по-специфична форма. И първото нещо, което ще направим, това е да заоблим ръбовете. Но преди да го направим това нещо, ще използвам Converto Editable Poly. Когато конвертирам обекта си в Editable Poly, този обект е копия, но той е с някакви стойности на съответно на дължина, широчина и височина. Докато този обект вече е Editable Poly и вече има Vertex, това са точки, Edge, Border, Polygon и Element. Фактически елементът е целият този елемент. Полигоните са ето тези елементи. Border е когато липсва даден елемент, примерно ето тази част, ако е изтрия, като посоча с полигон, то ето тук по целият този елемент ще се получи border или граница, но обикновено границата е между елементите, т.е. съществуващи повърхности и липсващи повърхности. Border, буквално граница, Edge е ръбове и сега ще направя следното нещо. Ще ви покажа как се селектират ръбовете. В смисъл, то е ясно как се селектират, но някои трикове. Първо ще избера ето този ръб и искам да селектирам всички, които са в някаква връзка с него. В случая имаме ето тези 4 елемента, които са тук отдолу. То тогава, ако натисна Loop, ще селектирам. Би трябвало да съм селектирал, само да погледна. Ще скрия другите елементи. Така, хващам този елемент и натискам, ето тук имам Loop. Само че не сработва Loop. По принцип, когато изберете Loop, селектира всички, които са допирателно на него. Когато изберете Ring, селектира всички успоредно на него. Тоест, ако аз предполагам, че това е от момента, има някакъв проблем от самата версия или от броя на елементите, но това не е толкова важно. По-важното е да знаете, че ги има тези опции. Сега обаче ще продължа с натискане на Ctrl и посочване на ръбове. Правя го това нещо с идеята. Ето сега ще посоча и тези страничните.
фактически с Ctrl добавяме, а с Alt изваждаме и ще приложа chamfer, мисля, че имаше и филет, но не съм сигурен. Ще погледна само дали няма филет. Много от опциите в 3D Max при различните версии се намират на различни места, така че ще избира chamfer. При новите версии, когато изберете опцията, то може да стане и от тук с settings, се отваря ето този диалогов прозорец и е по-хубаво вместо да използвате само chamfer да стартирате диалоговия прозорец. Какви неща имаме? Всички ръбове, които сме посочени, се прави chamfer с 2.54. В случая на нас не е необходимо такъв голям размер, примерно аз ще използвам 1 см. При 1 см chamfer, в случая, ако го погледнете, тези ъгли са отрязани и отдолу. От това са броя на елементите, които ще ни позволят да изградим. Тоест chamfer може да премине и в така. Явно обаче имам селектиране повече отколкото трябва ръбове. Тогава ще използвам следния трик. Ще застана ето от тази страна. Ще деселектирам. Деселектирането става като чупните извън екрана. И ще избира ето така. Сега тук е интересно да ви покажа ето този Windows Crossing. В момента съм избрал да селектирам обекти, които заграждайки ги с правоъгълник, дори малко да ги засегна, да се селектира. Това означава, че ми гарантира всички ръбове, с изключение на тези, които са отгоре, над ето тази повърхност, тъй като искам да закръгля само отстрани тези вертикалните и в основата. Така че връщам се към chamfer. Той си помни 1 см, помни си сега може би е добре да намалим още малко, да кажем 0.6. Съответно тези бройки не е необходимо да са повече от 4-5. Ще ги направя ето така. И ако съм доволен от резултата, ще натисна ОК. Така. Сега, понеже съм още в Edge, не мога да видя крайния резултат, но приемам, че отгоре е останала плоската част, отдолу е леко заоблено. Следващото нещо, което е пак посочвам обекта, избирам си полигон и ето този полигон, който селектирам, ще го изтрия с Delete. Фактически получих една повърхностен елемент, допреди малко имах плътен, за да ви покажа Border как се избира. Ето го Border. Малко не го усещам дали работи, но когато изберете Border, може да използвате ето този бутон Cap и да го затворите. Фактически по този начин се затварят елементи, като с изтриване от полигон, изтривам даден полигон, а с Border, хващайки ето този целия ръб, мога да направя Cap и съответно да приложа и други функции, които ги има ето тук. Някои от тях са активни, но няма да работят коректно, други са ОК и така нататък. Фактически опитах се да направя една кутия, която да използвам на последващ етап като място, където ще разположа самата седалка. Сега, ако трябваше да бъде коректен, ще трябва след това да си направя още един бокс или да използвам този, който оставих на седалката. Сега ще изляза от този модел на селектиране, т.е. на изолиране, има такава възможност. Това е с Isolate Selection. Когато изберете Isolate Selection, остава само обекта, който работите. Хубаво е да не го местите, да прилагате само действие върху самия обект. Тази кутия бих могъл да я модифицирам в последствие допълнително. За сега няма да правя нищо. Същото нещо бих могъл да се опитам да приложа ето тук, но за облегалката
само че много искам да я изкопирам. И за да изкопирам, ще използвам отново копие. Завъртането ще го върна, ето тези 70 градуса ще ги върна в 0. И искам да приложа няколко модификатора. Първият модификатор, само че сега ще му сменя цвета, нали, за да се различава от ето тази част. Другото нещо, което мога да приложа, хайде докато нещата са ни все още пресни, бих могъл да приложа един модификатор, който се казва Shell. Превъртам и на буквата S търся Shell. Фактически Shell ми дава възможност да правя чурупка. Тоест, мога през цялото време да работя с повърхностен модел и в самия край мога да му приложа тази чурупка, като в случая той си направи 2,54, аз ще направя външно да бъде 0, а вътрешно ще го направя, да кажем, 0,5 мм, като по този начин създадох един плътен обект ето в тази зона, използвайки само Shell. Какво е интересното? Интересното е, че този Shell е приложен над Editable Poly, т.е. мога да го включвам, мога да го изключвам. И винаги мога да отида в Editable Poly да местя точки, съответно ръбове, граници, полигони и така нататък, т.е. да ги манипулирам по някакъв начин. Същото нещо мога да го правя и с другите обекти. Сега, обърнете внимание, понеже съм в Edge, трябва да задължително да отида върху Editable Poly, върху Shell и да изляза от обекта. Сега ще приложим, показахме първия модификатор, който е използване на Shell. Shell е когато имате повърхностен модел и чрез прилагане на Shell, модификатор Shell, получавате дебелина на стените. Сега ще покажа друг модификатор и то ще го покажа повече за да разберете работата с самите модификатори, отколкото дали ще ви бъде полезен. Сега не е задължително да конвертирам обекта в Mesh или в Poly. Пак повтарям, разликата между Mesh и Poly е, че в Poly имаме Border, а в Mesh, там където имахме полигоните, освен полигоните имаме и така наречените фасети. Това са триъгълни елементи, които изграждат всеки един четириъгълен полигон. Във всеки един момент може да ми преминете от Editable Mesh в Editable Poly. В определени случаи Editable Poly ще ви бъде по-удобен, в други случаи ще ви бъде по-удобно да работите с Editable Mesh. Аз отново ще си избера Editable Poly и ще приложа отново, ще се върна към онази, т.е. ще избера Edge, ще премина в ще направя изолиране първо и ще си избера ето тези ръбове, ще им приложа отново чамфър, би трябвало да ги помни, не ги помня, значи това беше 1 см, това беше 4, само че не става списане, трябва с цъкване и прилагаме ОК. Можем да излезем. Така. Модификатора, който ще приложим, е интересен само с това, че сега допуснах една малка грешка и това е, че предварително не намалих размера на тази седалка, но понеже ще си играя да я модифицирам, първо ще ви покажа как става модифицирането с използването на тези модификатори. Те са една група и са с ето тези FFD, които са 222, 333 и 444. Аз ще приложа модификатора FFD 333 върху обекта, като останалите работят по същия начин. Какво се получава? Когато стартирате тези модификатори, този модификатор, вашия обект влиза в нещо като
решетка. И интересното е, че може да хващате, ето тук, когато отворите, контролните точки. Съответно, може да, това е мястото на централната и съответно задаване някаква дебелина на самия обект. Като избирайки контролните точки, примерно ако отида ето тук и ги хвана и избира местене, то тогава, нека да бъде в този, за да... Само че тук има един тънък момент, само да видя. Нека да бъда тук. Позволява изтегляне. Проблема, че не ми дава да хвана. А, ето, хванах е точката. Окей. Сега ще направя следното нещо. Опитвам се да хвана някаква точка. По-важното е, хващайки точката и сега тук има един момент, в който тази версия малко ме затруднява с посоката, в която работим. Но грубо казано, когато започнете да размествате тези точки, виждате как се променя формата на обекта. Хубавото на този модификатор е, че когато ги местите тези точки, сега малко не виждам на къде ги местя, фактически, само да видя, и би трябвало, когато се върнете, обекта ви да се намачка, обаче нямам достатъчно. Ако се спомняте, когато създавахме бокса, ви говорих за при направата на бокс, ето за тези сегменти. Когато имате по-малко сегменти, виждате, че независимо, че изтеглям точката, той не сработи. Само тук в края, където имах закръгление и повече точки, той сработи. Фактически това е прилагането на модификатора. И хубавото е, че когато отидете тук и сега има много важно нещо. Когато искате да изтриете модификатора, не става да го посочите и да натиснете Ctrl Delete, а трябва непременно с десен бутон да го обърнете. Сега, това е моят обект. Ако бях модифицирал някои неща, можех да ги променя. Добре е да, когато имаме обекти, на които ще работим с mesh моделиране, да имаме при създаването на бокс поне по няколко елемента. Т.е. ако погледнем този елемент, не само е тук в долния край да имаме тези линии, а някъде и в средата също да ги има тези линии. И всичко това нещо се получава с идеята да можем по-лесно да манипулираме. Сега ще го приложа върху... Извинявам се, този ще си го оставя. Ще го преместя някъде насам. После ще го променим. Искам само да ви покажа как работи самия модификатор, защото не стана много ясно. Така, ще направя един бокс. Ето бокса, но ще му вкарам повече сегменти, примерно. Повече от 3-4 не е необходимо. След като имам този бокс, ще отида в Modify и ще му приложа директно
Shell. Ето го. Оп, сори, извинявам се. Не трябваше Shell. Трябваше да му приложа FFD. И когато вече имам тази ситуация, когато вече хвана контролните точки, само че изкривяването не се усеща много, трябва да хвана някой от крайните. Ето виждате, дръпвайки, понеже е дръпна нататък по някъде. Може да го приемете като вид мачкане с помощта на тези на тази решетка. Хубавото е при този метод на модифициране, че каквато и форма да получите, в крайна сметка винаги може да се откажете от модификатора. Тоест, той се прилага върху бокса и виждате каква криволица се получи, може да се каже, че до неузнаваемост го раздърпа. Това е само как работи някакъв модификатор. Това не е толкова важно. Следващото нещо, което ще направя, ще превърна ето този обект, който е бокс, ще му увелича сегментите. Това е за облекалката. И ще го превърна в меш. Хайде, нека да бъде меш, няма значение. Когато имате меш, нямате бордер, но имате фейс. Фейс и полигон, като фейсът са елементите, които го изграждат, тъй като при трябва да изляза искат да покажа целият стол. Така. Ето ме тук. Сега това ще го изместя. Ето го моя обект. Ще се включа освен Realistic. Ето тук ще кликна. Ще му кажа да виждам и самите Age-ове, за да мога да ги манипулирам. Ще си избера Vertex. И сега. Обаче допуснах грешка. Не съм допуснал. Да, имам една средна линия. Ще изкривя моя обект, като използвам, ще използвам Vertex. Само че ето тук по-надолу имам така наречената Soft Selection, която ако не я включа, сега няма да я включа и ще направя следното нещо. Ще избира всички тези точки, които са в ето тази посока и ще ги тегля само, че виждате какво стана. Искам от тук. Проблемът е, че сякаш съм избрал не мув, а съвсем друг. По принцип точките трябва да се преместят, когато хваните ето тези точки. И трябва да ви даде възможност, но не знам в тази версия защо. Това е 12-та версия. Плюс това не виждам самите точки какво съм хванал. Да, ето имам точки. Така. Исках да хваня този целия ред с точките. При селектирането ето по този начин имаше в, да, казвам, че съм избрал 16 точки. Ще използвам тази Soft Selection. Не знам до каква степен ще ми помогне, но да, помага ми. Когато изберете Soft Selection,
става едно тегляне. Само да видя колко сантиметра. Това ще го намеря, намаля примерно на около 20 сантиметра. Защото по-различен искам. Там ще не се получава добре. Ами доста сериозно деформирах този бокс. Не го очаквах по този начин. Понеже съм избрал и други неща. Сега. Работи в един момент. Така. Да, нещо подобно исках да направя. Трябва да бъдем малко по-внимателни, защото нещата отиват. Опитвам се да сгъна малко тази облегалка назад. Окей. Така, толкова за местенето на точките за днешния ден. Не заради друго. Да, пробваме тези да ги преместя. Защото ми харесва. Става интересно. Така, хубаво е, когато правите тези неща, обектите ви да бъдат разположени в някои от равнините. Бих могъл сега да се пробвам да го върна до състояние, в което е окей. Да си избера самия обект. Ще му направя само едно копие. Окей, ще го върна в нова позиция. И сега ще се опитам да приложа този елемент, да избера Vertex, да ги избера по този начин, да ги преместя, само че се получава като скалиране. Че трябва да кликна върху някои от опциите преместенето. Но сега няма да го правя, като отидем в меч моделирането. Фактически по този начин може да манипулирате и да модифицирате вашите обекти до неузнаваемост, като по този начин ще получите и самия резултат достатъчно добър. Сега нека да направя единствено едно подравняване на ето този обект с този, който имам. И ще му кажа да се подравни първо по X и Y и след това по Z, като те са външно еднакви. Ще го преместя малко по-нагоре. Ще му дам няколко. И бих могъл да го завъртя наобратно, но може би е по-добрия вариант да скалирам на първо време с някакъв много малък процент, да кажем 98. Като имате предвид, че може да скалирате примерно по Х и Y, може да го направите различни. В някои случаи позволява, в някои случаи не позволява. Тогава вече ще избирате друг подход. В случая тук ще направя 98 и ето тук ще направя 98, т.е. по X, Y и Z, като ще се приближа
за да погледна какво е състоянието, дали е добре. И може би следващата стъпка, която трябва да направя, е да избера ротация и да го завъртя по ос Y на 180 градуса. Съответно да го преместя малко нагоре. Ще го преместя. Ето така. И може да се каже, че имаме някаква седалка, която изглежда прилично удобна. Така, това е нашия стол, който довършихме. Следващата стъпка, която ще предприемем, е да го запишем. За сега ще спрем работата си с самия стол. Като ако трябва да бъдем перфектни, тук трябва да направим самата облигалка, която влиза в... Ето тук имаме една част, която е подобна на това, което направихме за седалката, но за сега това нещо ще го оставим. Имаме стол, който е с верните резултати в сантиметри. Записвам го, името, което съм му дал е стол, и за сега приключвам моята работа. Следващата ми стъпка е, отново ще ви покажа, т.е. ще стартирам един нов файл и ще направя следното нещо. Свалих си днес, преди малко, няколко вази. Имаме една такава ваза и една стъклена. В случая дали ще правим стъклена или порцеланова няма голямо значение, тъй като това е формата и ако виждате, те си приличат доста. За сега няма да ви показвам някакъв трик, с който тази ваза да я вкарате в 3D Max, като по този начин да можете да използвате, за да рисувате шейпа, който ще ви е необходим. Сега аз ще импровизирам. Примерно ще взема решение размера на вазата в височина да бъде някъде около, да кажем, 60 см, а широчина да бъде 20 см. Това го казвам, за да мога да си построя един правоъгълник, който ще използвам, за да нарисувам, както и предходния път, ако спомнете, когато правихме елементите на стола, за да направя самия шейп. Ще направя последния начин. Избирам си таба Create, избирам си Shapes, избирам си Rectangle. Ще го направя на ръка набързо, само това, което сме коментирали като размери. Имаме по-големия размер и по-малкия. По-малкия ще бъде 20, по-големия ще бъде 60. Съответно виждате къде се намира пивот поинта му, т.е. ако искам да го сложа в средата, но долния край на този елемент да опира, когато избира командата Move, ще задам стойности, примерно по, мисля, че тук трябва да задам 0, а тук ще задам 30. Като съответно позиция 0, имам един елемент, ще се приближа до него. Ще използвам следния ход, ще кажа, че искам този елемент да бъде замразен. Когато замразите даден елемент, той не може да бъде нито преместван, нито манипулиран, а си остава да стои на същото място, като стана сив и част от решетката, която имам. Следващото нещо, което ще направя, е да нарисувам самата ваза. Ето е вазата, значи ще направя следното нещо. Т.е. аз първо ще направя половината от моя контур, като ще имам една дъга тук, втора дъга, която ще тръгна сам и ще сляза надолу. Сега колко добре ще ми се получи е малко по-странен въпрос, но да се надявам, че ще се получи. Поради тази причина избирам си линия и ще започна да изчертавам с линия елементите. Като по принцип ще използвам множество точки. На този етап работя с линии. На малко по-късен етап ще
избера. Само че забележете, че аз направих гърлото широко колкото тялото, така че ще трябва да го в един момент да го преправя. Отивам надолу. Сега ще... Хубаво, че прикъснах и линията. Ще стартирам нова линия. Тя ще тръгне от ето тук. Ще дойде насам. И ето тук. Ще отида към тази линия. В момента какво направих? В момента имам два сегмента от тази ваза. Така че, ако си спомнете, Велина сигурно се спомня упражнението, в което говорихме за линиите. Какво е важно? Когато посочите линията, тези два обекта не са заедно. Ако искаме да ги използваме заедно, ще трябва да приложим няколко трика. Това става последния начин. Избирам си линията и отивам на модифициране. Имам линия. Единият вариант е да избира от тук да потърся attach. Значи attach, дали ще го изберете от тук или с десен бутон върху екрана ще изберете attach. Attach означава добавяне. Когато изберете attach, хайде ще го избера от тук, онези обекти, които могат да бъдат добавени, вижте как се получиха едни кръгчета, т.е. показва, че това е, позволява да бъдат добавени. Когато направих това добавяне, сега ако изляза от линията, посочвам това нещо, селектира се всичко. Посочвам тази линия, всичко се селектира. Какво е интересното обаче? Интересното е, че когато отворите тук в линия, вие имате vertex, виждате vertex, сегменти имате, това са всички елементи между линиите, между точките, извинявам се, имате и сплайнове. И какво е интересно? Интересното е, че когато изберете това, това си е един отделен сплайн. За да станат един общ сплайн и обекти, които създаваме, ще трябва ето в тази зона да направим заваряване. За да стане заварянето, избираме vertex и селектираме тези точки. Обикновено тези точки могат да бъдат 2D, могат да бъдат 3D, но ще трябва да превъртим ето така. И тук има едно нещо, което се нарича weld, заваряване. Когато изберете weld, тези две точки ще се свържат. Но има по-интересно нещо, което ще кажа, това е, че ако селектирате повече точки, ето тези всичките, и изберете някакъв weld, примерно в случая 2.54, точките, които са на разстояние по-голямо от 2.54, няма да се заварят, а ще се заварят само тези, които са близко една до друга. В случая, ето тези бяха достатъчно близко и се завариха. Така, следващата стъпка, която ще предприема, това е да поправя малко формата. Хубаво е, ето в тази зона може би, и ще се приближа, да направя така, че обектите ми да бъдат, примерно да имам една равна част, тук ще имам, даже ще ви покажа още нещо, което в последствие ще може да използвате. Сега, за да не си играя да подравнявам много, ще направя следното нещо, понеже знам, че това ми е по, виждате ето координата система X, Y, значи това по Y трябва да ми бъде 0. Ето го Y съвсем малко се отклонява, но не е 0. Това също е добре да бъде, да бъде 0. Като по този начин си гарантирам, че ще получа хоризонтална линия. Следващото нещо, което ще направя е примерно да накарам фактически може би добре онези елементи, които са дъги, т.е. да си избера сегментите, да маркирам всички сегменти с изключение на този долу, който искам да бъде прав и да им кажа, че искам да бъдат криви. А този, който е тук долу, имайте в предвид, че независимо, че изглеждат прави, ето този сегмент изглежда прав, но той е крива. За да бъде линия, за да си гарантирам линия, ще избера този елемент. Този, ако погледна, също е curve. Той е добре. Сега, след като имам тези сегменти, бих могъл да създам линия. Когато работите в Mac-а и когато сте избрали примерно сегмент, създаването на линия вече не е линия, която е извън обекта, а е в самия обект. И примерно посочвам тази точка и тегля на някъде.
като кликвам. Фактически вкарах една линия допълнителна и ще е добре, но трябва там, където е Create, е много важно, само да го видя. Може би трябва да изгасна. Избирам този елемент и казвам, че ще бъде и той линия. Така. Фактически този и този елемент са ми, този и този са ми линия, тези са ми, този ми е крива. Сега, когато избираме Vertex, имам няколко начина да работя. Примерно мога да кажа на всеки един от тези елементи, примерно първо тук шията ще се опитам да я преместя малко навътре. Не прекалено, но малко навътре, тъй като няма да изглежда добре. Виждате тази точка как се щупи и ще приложа следния, да го наречем, трик. Спрямо първата точка не е необходимо, но всички следващи бих могъл ето така да ги избера всичките. И с десен бутон да си избера Bezier Corner или Bezier. Когато избера Bezier, те ще получат някаква кривина. Виждате как се появиха кривите на Bezier, допирателните на Bezier, и доста ме разбутаха кривата. Но бих могъл да кажа да бъдат само smooth, т.е. да бъдат само закръглени, т.е. да бъдат spline. Или да отида на Bezier Corner, при което това са криви на Bezier, но всичките са корнер. Т.е. ако хвана тази точка и хвана ето тази линия, тя работи самостоятелно, докато ето при този случай на криви на Bezier, ще се върна на даже сега виждате как след като изключих, даже последния няма да хващам последната точка, ще избера защо няма Bezier. Добре, нека така да хвана. Имайте предвид, че в определени ситуации тези криви на Bezier не се появяват. Така че нека да се върна малко назад, защото имайте предвид всяко едно нещо, което съм приложил. Даже сега ще се върна назад и ще избера редо. Тъй като избирайки тези съответно Bezier, виждате как вазата ми вече се нуждае от ремонт. Тук ще трябва малко да оправя така, леко да преместя и съответно да оправя кривините. Като в определени ситуации може да се наложи да изтрия някоя точка. Ако преценя, че дадена точка само смущава контура ми, може би по-добрият вариант е да я изтрия. Така, тези две точки ще ги преместя. Имайте в предвид, че когато отидете да местите, трябва да отидете точно в точката, когато искате да манипулирате кривата на Bezier. Трябва да отидете тук и сега ще използвам дел. Само че тук при изтриване в Max не се получава на ефект, който имаме в Corel при триене на точки, а именно да се получи някаква интерполация и кривината да си остане достатъчно добре. Така, тук ще трябва да оправим ето тези неща. Съответно, имайте предвид, че в момента оказваме влияние само на кривия елемент. И в никакъв случай не оказваме влияние върху така. Сега тук тази точка ще трябва да я сложа и по Х в координати 0, а по Y той ми казва, че е на 0,75, аз ще я сложа на 1 см. Съответно и тази по Y ще създадох линия, обаче не са заварени.
Ето така, слагам ги и отивам да си избера Weld. Ще трябва да го намеря. Ето го Weld. Когато са само две точките, това нещо ще му кажа да отиде отново на един сантиметр. Много е важно ето тази точка да бъде точно по оста. Затова, когато създавам такива обекти, се стремя да ги насоча в даден елемент, т.е. да използвам координатните оси. И сега се връщам в моя обект, обаче какво забелязвам? Забелязвам, че съм го правил в топ и вазата ми ще бъде полегнала, но хайде, това не е толкова важно в момента, по-важно е да приложим съответния модификатор. Това е модификатора за създаване на обекти чрез въртене, а именно от модификатора, листа с модификаторите, избираме Lathe. Lathe е строговане. Когато изберете Lathe, ето стартира се завъртането, само че завъртането става по някакъв елемент. Какъв е този елемент? Ами първо това е оста на въртене. Много често той си намира някаква ос, която е в средата на обекта ни и понеже той тръгва от тук и завършва някъде тук, вижте какъв елемент се получи. Ето това е на моя обект, който е с ето тази форма, която няма нищо общо с моята ваза, която се опитвах да направя. Заради нещата, които искам да направя, ще трябва да ви покажа следните неща. Първото нещо е спрямо коя ос става въртенето. По принцип може да бъде по Х, може да бъде по Y, може да бъде по Z. В нашия случай е добре да бъде по Y, защото виждате тук в този прозорец Y, Х и Z. Значи най-добре е да бъде по Y. Това е добре. Другото нещо, което имаме, това е отново се появяват минимум център и максимум. По принцип сега е в центъра, а не още в центъра. Може би е в минимум или в максимум. Фактически това е резултата, който се получи за моята ваза. Съответно, какъв да бъде изход, външни вид, patch, mesh, nerves и така нататък. И защо е важно да избираме минимум, максимум, това е мястото, където ще стане въртенето. Малко по-късно ще ви покажа и нещо друго, което е свързано с така наречения axis. По принцип, когато изберете axis, той се вижда и може да бъде местен самия axis. Но какъв е проблема, че когато местите аксиса, променяте ето тези неща, аз ще го върна. И другото важно нещо, което имаме при Lathe, сега ако се приближим много по-близо, ето тук ще видите, че имате един елемент, който може да е някакъв дефект. Може да е дефект получен от презастъпване на материал, може да е дефект, който е получен от липса на материал. Тоест, когато гледате, може да се окаже, че това е отвор на вазата. Сега дали държите да има отвор или не държите, това е лично ваш избор. Как мога да го затворя? Ами, един от вариантите е да, въпреки че би трябвало да ми се затворя обекта, ще направя следното нещо, ще изкопирам тази ваза. Ще бъде копие и ще я конвертирам в Editable Poly, като в Editable Poly вече ще отида да избера Border с идеята това да е не. Нямам пробив, само така визуално изглежда. Окей. От тази гледна точка ще се върна да изтрия мой елемент. Другото нещо ще кажа Unfreeze All, като по този начин ще имам достъп до правоъгълника, който ще изтрия. Следващото нещо е ще завъртя тази ваза на 90 градуса
И ще стане около ос хикс. Да видим на къде ще отидем при избор на 90. Обърна се обратно, значи на минус 90 ще правя ние ходност. Така, имам моята ваза. По принцип, ако ме удовлетворява външния вид на вазата, геометрията, няма нужда да правя каквото и да е. Съответно, не. Вижте как съм се обърнал лошо. Това е нагоре. Ще изтрия. Така. Следващото нещо да я преместя. Ще избера Move и ще окажа, примерно, ако отида ето тук, по Z, ще окажа да имам 30 см и по X и по Y 0. Винаги, когато създавате обекти, се стремете да ги поставяте в около нулевата точка, като по този начин, ето в случая малко не съм коректен, но да кажем, нека да добавя още 30. Това. Да. Винаги слагайте вашите обекти в нулата. Сега, тук няма да е лошо да приложим и командата, модификатора Shell. Съответно, дебелината, която ще дадем 0,5 е добре. И моята ваза е ОК. Okay. Така, ще запиша вазата в папката, която е генерирана. Само, че не трябваше да избирам ваза. Така. Не меш, а меш. Извинявам се. Сега, имам стол, имам ваза. Правил съм и с определени размери. Следващата стъпка, която ще предприема, тези генерирани обекти да ги вмъкна в стаята си и да ги подредя. Имам маса, стол, който мога да положа няколко пъти. Сега, понеже вазата ми е единичен обект, тя няма необходимост да правя каквото и да било, но нека да отворя отново стола. Ще запиша това нещо. Моя стол е хубаво, понеже е правен от различни обекти, да го направя в група и тази група да я наименувам по някакъв начин, да кажем стол. Сега има един такъв тънък момент, че независимо, че съм направил група, т.е. стола ми стана един цял обект, то моя обект, когато го вмъкна, някои от елементите ще бъдат с имена от типа на бокс 1, бокс 2 и така нататък. И е възможно, ако имам в файла, в който работя отново такива елементи с тези имена, да бъда подканен да на новия обект да му сменя имената. Тоест, той ще влезе като група, но ще бъдат променени в самия файл. И другото важно нещо е, че когато вмъквам, примерно в моята стая, ето е моята стая с елементите, които имам. Съответно, ще избера къде да сложа масата. Може би ето тук до вратата или тук ще бъде леглото. Може би масата е добре да бъде ето тук. Как става вмъкването на обекти? По принцип става последния начин. Отивам в ето това меню и в Import. Имам, грубо казано, три опции, като по-важни са първите две. Втората е приблизително ясно какво се случва, но ви съветвам да не я използвате. Импорт е когато вмъквате обекти, които са с 3D геометрия, но не са Max файлове, т.е. не са направени на 3D Max. Може да бъдат някакви STEP, може да бъде SAT, може да бъде IGS, може да бъдат по-стария формат на Autodesk 3D Studio, т.е. с разширение не Max, а 3DS. Ако имате такива не близки, не роднински връзки с
3D Max, ще използвате импорт, а когато имате обекти, които са правени от вас на 3D Max, ще използвате Merge. Когато изберете Merge, отивате си в папката, в която са създали вашите обекти. Ето тук имам, ще си избера първо масата. Когато избера масата и кликна върху Insert, понеже тя не е, масата ми не е група, ще трябва да избера All, задължително да натиснете All и да посочите обектите и да кажете OK. И вашата маса се появи ето тук, но понеже не е групирана още в самия файл, аз ще използвам група, ще създам група и ще я наименувам маса. И затова, ако си спомняте, коментирахме този проблем, да винаги да наименувате вашите обекти. Само да погледнем масата ни какво се получи. Ето е моята маса. Ще трябва да я вдигна малко нагоре. За тази цел ще премина ето тук. Ще избира не front, а back, за да виждам самата маса. Оп, извинявам се. Така, по принцип мога да използвам подравняване някакво. Масата ми е твърде голяма в случая. Може би трябва да отида в там, където създадох и да я направя по-малка. Но в случая това не е толкова важно. Ще разположа масата някъде в стаята. Твърде голяма маса съм направил. Хайде някъде в средата. Явно това ще е гостната ми. Следващата стъпка е да вмъкна стола. Отново избирам импорт. Само че не е импорт, извинявам се, а трябва да отида на импорт и на мърч, за да мога да си вкарам стола. Така, мога да избера директно само стол и когато кажа ОК, стола ми отново ето тук се появи и той е пак в нулевата точка. Ще трябва да го повдигна. Да го поставя някъде до масата. След това е топ, не го виждам, може би. Ще направя същото нещо, ето тук, където е left, ще избира right изгледа. Ага. И там не виждам. Добре, ще се опитам тук на око. Ето го. Изкарах стола. И да кажем, искам да го сложа, ще си направя ето така. Ще кажа, направи ми още два стола, които са сложени до масата. Така. Следващото нещо, което ще направим е да вмъкнем и самата ваза. Заложително трябва да я посочим. Ето, виждам линия, не се казва вазата ми. Ваза ми, линия. И ето тук ще е хвана. И ще е сложа на масата. Така. Така, имам стая с 3 стола, ваза, маса, врати и така нататък. Фактически започнах да създавам своите обекти. Ако искаме да създадем